Добър вечер и честита нова година с пожелание за много здраве и щастие от целия екип на времето. През нощта над Южна и Източна България ще е по-облачно и в Рило-Родопската област са възможни слабо и снеговалежи. Над Дунавската равнина ще се спуснат мъгли, а по Черноморието ниска слоеста облачност. Утре преди обед видимостта постепенно ще се подобри и ниските облаци ще се вдигнат. През деня облачността ще се разкъсва и намалява след обед в много райони до слънчево. Ще духа слаб вятър от юг-юго-исток. Сутринта температурите ще са от минус 3 до плюс 2 градуса, а максималните ще варират от 2 до 7 градуса, на югозапад до 8-9. В планините денят ще започне с облачно време, в масивите на югозапад са възможни и слаби снеговалежи. След обед облачността ще се разкъса над Стара планина до слънчево. Ще духа слаб до умерен югозападен вятър. Утре в Източна Европа налягането ще остане високо и ще е предимно слънчево след сутрешните мъгли. Само в крайните югоисточни райони заради слаб вихър ще има повече облаци и дъждове над източното Средиземноморие. Доста по-динамично ще е времето в западната половина на континента. С облаци и валежи от дъжд и сняг в Централна и Северна Европа ще нахлува по-студен въздух, докато над Пиренеите и западното Средиземноморие заедно с дъжда ще започне и затопляне от югозапад. Затова и максималните температури на запад ще са от 10 до 15 градуса, докато в Централна и Източна Европа стойностите ще са с около 10 градуса по-ниски. У нас в петък, събота и неделя сутрин ще има ниски облаци и мъгли, а след обед облачността ще е разкъсана в много места до слънчево. Температурите плавно ще се повишават в неделя до 10-15 градуса. Тогава и облачността от запад ще се увеличи и в края на деня не са изключени и слаби валежи. В понеделник и вторник облачността ще е променлива, често значителна и главно на юг ще превали дъжд. Въпреки това ще остане сравнително топло за началото на януари. Ето и какво време ни очаква до средата на първия месец на 2014. На 8 и 9 ще остане по-топло от обичайното, отново с сутрешни мъгли и слънце след обед. На 10 петък в Северна България се очакват слаби валежи, отново главно от дъжд, и тогава ще започне понижение на температурите. В дните до средата на месеца атмосферното налягане ще се понижава и застудяването ще продължи. Облаците ще са разкъсани повече на 14 и 15, като през втория ден се очакват и превалявания от дъжд и сняг в южните райони. В първата прогноза за 2014 да погледнем и още по-напред в новата година и да видим прогнозите на големите метеорологични центрове за зимата и предстоящата пролет, с оговорката, че сбъдваемостта на сезонните прогнози е доста по-ниска от тези, които ви представяме всеки ден. И така през януари и февруари се очаква валежите в нашата страна да бъдат около или под нормата, но пък температурите вероятно ще са с 2-3 градуса над средните за двата месеца. Накратко, оставащата част от зимата е възможно да бъде по-суха и по-топла. Валежите през пролетта ще са в рамките на обичайното, като през март ще са по-малко, но ще навакса през май. По-сухият март естествено ще е свързан с температури до 2 градуса над нормата, докато през април и май отклонението вероятно ще е в рамките от половин до 1 градус също нагоре. Утре у нас ще има разкъсана облачност, след обед и с повече слънце. Такава е прогнозата ни. Желая ви празнично настроение с нова телевизия.